Би ли ми казала как се казваш? Аз си Калинова Астенов. Откъде си ти? От Румянцево. От Румянцево. Кога съм те преглеждал? Миналата година беше. Преди една година, да. Какъв проблем имаш? Камъни в жлъчката. Тук ги открихме. Да, вие ги открихте. Ходих в Луковит, в болницата. Да. Преглеждаха ме, обяснявам им къде има боли. Те казват, нищо ти няма, върви си. Да. И брат ми беше научил за вас от някакви случайни хора. Докара ме, вие ме прегледахте и казахте, че имам камъни в жлъчката. Дадохте ми билка. Пих я за 3 дни, както пише по процедурата. И на третия ден изхвърлих камъните. Колко камъни сме? Ами бая камъни, не съм ги... Не си ги броила? Не съм ги броила, да, ама доста камъни изхвърлих. Минали ти болката? Да. Аз имах страшна горчевина в устата. От тогава до сега... От тогава до сега нямам проблем. Добре, много ти благодаря.